Вече ви съобщихме, че екипът на RMTV се отказва от приходите на медията, постъпили от предизборната кампания. Ние ги предоставяме за покриване на транспортните разходи на наетите от Община Враца дружества и фирми. Нашата цел е всички, които искат да се включат в всенародното поклонение на 2 юни до връх Околчица, но нямат финансовата възможност да го направят и то напълно безплатно. Вижте часовете и местата за тръгване на автобусите. В навечерието на всенародното поклонение пред подвига на Христо Ботев и четата му, Община Враца е осигурила транспорт до връх Околчица. Община Враца организира транспорт за жителите и гостите на града във връзка с поклонението на връх Околчица. Транспорта започва от 7 часа и е на всеки 15 минути до 11 часа от автогарата в града. Обръщаме се с апел към гражданите просто по-рано да дойдат на автогарата, тъй като самия празник, самото тържество започва горе в 11 часа. Обратно ще има извозване от 11:30 до 14:30. Организиране транспорт и за жителите на село Павлоче и село Челопек. Жителите на село Павлоче могат да ползват транспорт в 10 часа, а за Челопек транспорта започва от 8 до 11, както за другите жители на града. Цената на билета в едната посока е 5 лева за възрастни и 4 лева за ученици и пенсионери, а децата до 7 годишна възраст ще се возят безплатно. Билетът от село Челопек до връх Околчица е 4 лева. Поносима ли е цената според врачани и какви са желанията на хората? Много е висок, много е скъпо. Би трябва общината да предложи ви безплатен превоз. Мисля, че общината трябва да се погрижи за това нещо. За кое? За безплатния превоз, примерно на хора в неравностойно положение. Такива, които са социално слаби. Може би трябва да се направи някакво отсяване за този вид транспорт безплатни. Би било хубаво, ако имат къде да дойдат парите. RMTV е социално отговорна медия, която иска да даде своя принос, за да може повече хора да се поклонят пред подвига на Христо Ботев и четата му. Затова екипът се отказва от средствата, постъпили в телевизията от отразяването на предизборната кампания и ги предоставя за покриването на транспортните разходи на наетите от Община Враца дружества и фирми. Целта ни е повече хора, които искат да се включат в всенародното поклонение, но нямат финансовата възможност да го направят и то напълно безплатно. Основната цел на дружеството и община Враца е максимален брой жители и гости да се качат на всенародното поклонение и благодарим на RMTV за инициативата да поемат разходите по транспорта на пътниците. А как хората реагират на нашата кампания? И евала на тая фирма, която е решила да увековечи това тържество с този хубав жест, благороден.